често виждаме комедии по българските сцени, но пък рядко те са свързани с текстове на Молиер, какъвто е случая с заглавието Мусю Журден. Как го избрахте? Така или иначе, отдавна мислихме да направим някакво класическо заглавие. Говоря класическо, световната класика. Все пак Молиер е за Франция това, което е Шекспир за Англия, с произведенията, които той е написал. Да не забравяме, че театър, в който той е играл своите представления при Луи 14, не се нарича Комеди Франсез, т.е. театър на френската комедия, където фактически основно в миналото се играе представления по неговите пиеси. Освен това, просто ни беше подсказано, тъй като среда искахме да излезем от днешната действителност и да се потопим в историята чрез костюмите, чрез сценографията и по този начин да пренесем зрителите на нашето представление в една друга епоха. И така стигнахме просто до този комедиен фарс, който е написал Молиер през 1670 година, а именно Мюсю Журден или Буржуата Благородник. Доколко в текста и на сцената виждаме противопоставяне на различните прослойки в обществото и сатира срещу най-безпардонните сред хората от тях? В принцип, Молиер за времето си се е стремял да бъде много актуален и това, което той е искал да постигне чрез своето произведение, е да усмее стремежа на вече замогващите се буржуа да си купят по някакъв начин някакви благороднически титли и привилегии и да се приближат до двора на краля Слънце Луи 14-ти. Тоест, те са смятали, че трябва да приличат на аристократи и именно това нещо е искало да усмее Молиер в своята комедия. Това е била една тенденция, която също е била фактически стимулирана от финансовия министър на Луи 14, за да може самия крал да се замогне икономически и се откриват все нови и нови длъжности, които са съпроводени от привилегии и съответно буржуата се е плащала за тези неща. Тази аристократомания на забогателия буржуа именно успява Молиер не само в Буржуата Благородник, но и в комедията си Жорж Данден. Една така тенденция виждаме и в днешно време, да не споменаваме конкретно за какво става въпрос. Всеки може да се присъедини към така наречения елит, след като си даде някакви средства, за да купи място сред него. Как се справяш и с риска тази комедия да звучи моралистично, да бъде черно-бяла в оценката си, да не разчита на играта, да разчита единствено на присъдата от сцената? Ами аз точно от това съм избягал в нашето решение, тъй като за да не се превърне в едно моралите, съм поставил акцентите на друго място. Самият Мюсю Журден ме го превърна в един така мъдър хитрец, който използваме на този стремеж на хората от така нареченото средно съсловие, което иска да се замогне. Това са търговци, занаячи и така нататък. Той използва тази мода, а в същото време играйки ролята именно на такъв, който иска да постигне аристократична титла и по този начин, заблуждавайки своето семейство, той иска да му бъде обърнато някакво внимание, а да не бъде взет като някаква даденост, като един така обикновен търговец и собственик на магазинче. Така, проблема в пиесата става малко и екзистенциален, т.е. чисто човешки. В същото време ни обръщаме внимание и на хората, с които е заобиколен. И така поставяме един така доста основен проблем. Проблема за маската, която ние си налагаме в обществото. Това не е тази маска, която в днешно време носим по време на пандемия, а това е маската, която ние си слагаме, бягайки от своята същност, тъй като влизайки в някакви такива социални отношения, за да можем да се приспособим към другите, по някакъв начин ние почваме да играем някакви определени роли. И тук искаме да подчертаем каква е опасността ние да загубим собствената си личност, собственото си достоинство и до къде трябва да стигнем именно в това налагане на маската. И в това участие в един така наречен маскарад. В постановката участва Васил Драганов в главната роля и 9 от актьорите в трупата на Шуменския театър. За кои от тях ролите бяха предизвикателство и кои пък от тях би отличил? Една от причините да направим това представление е, че в Шуменския театър се събраха доста млади актьори и понеже самият текст дава възможност те да проявят и да изявят своят талант, ние направихме този спектакъл именно заради тях. И трябва да кажа, че просто всеки един от тях
намери някакси своята роля като повод да покаже това, което той може, да покаже своите възможности, а до известна степен и да развие това, което той може, тъй като образите в пиесите на Молиер са доста ярки. Самият той е бил актьор и е имал възможност фактически от една такава гледна точка на професионализъм в занаята да изгради такива образи, които да бъдат интересни на публиката. Аз съм сигурен, че начинът, по който се справят младите актьори, наред с двоените, естествено Стефани Лечева и Валери Зарков, мисля, че те ще допаднат на шуменските зрители.